Едва ли не го идеализираш. Поради липса на физическа възможност. И любовта, когато сме далече, е много по-различна. Тя просто не може да се консумира. Тя е някаква платонична любов, която ти изгаря душата. Но полека се свиква с това, полека века. Затова пък, като се върнем, е още по-бурна и сега. А това зимно завръщане, с което тази година спечели нашия зимен бал, писал си го на Вола, писал си че моторен кораб Вола, така че аз го усетих като скоро писано. Не, то е доста давно писано, но то е актуално винаги. Винаги. Искаш ли да го прочетеш, за да усетим тази любов, за която си говорим? На коя страница беше? На 15. Аз ще дойда с зимният северен вятър. С неизсъкнали капки вода по лицето, с нестопени кристалчета смях по брадата. Аз ще дойда донесен дъкът на народ. Аз ще дойда при теб с соления мирис, на ръцете отвъвали здрави мъжета, на сушената риба и свежите бризи. Ще се върна, донесъл дъкът на морето. Ако знае, че чакаш с трепет моето завръщане, аз ще дойда при теб да те стопля в ръцете си, да разсмея с песен небето на мръщено. Ще се върна, донесъл топлина